Здравейте хора от YouTube, аз съм Върклака, сега съм на CS с Мартин Георгиев, нали? Така, този сервер е Paintball сервер, както виждате. Убиха ме хора, когато започне нова игра се връщаме. Тя почна. Окей хора, така. Почваме новата игра, нев играк. Тъй. Сега. Първо. Ще ми вземат кръв с бомба, както винаги. Тъй. Paintball сервера е много готин, дори имам един мой приятел, който е VIP в Paintball. Воу, леко. Така хора, когато започне играта, ще се върна. И ето ми отново започната игра. Сега ще ги цепа всичките. Добре. Аз съм за тебе, даже. Тъй. Така. Къде е той? Хубавото на Paintball, че може да се пазите от топките, ако имате добри рефлекси. Не. Така трябва да се оглеждам. Ето го. Аз съм с пистолет. Какво прави там, бе? Така хора, да започваме Paintball. Хвърляме първо една бомба за честита нова година. Какво? Аз съм про. Ще ме убият заради тебе. Ще го убия! Уби го! Двама са Окей хора, кога започне игра ще върня. Ето ни започнахме. Така, картос. Тръгвам с знак. Телеграм на контир. Тук с мен е измамникът на знака. Водият му фен. Рогамер. Убих го! Убих и другия. Убих двама. Окей хора, кога започне игра ще е пауза. И ето отново започнахме игра. Paintball. Стига! Окей хора, това е края на клипа, да ви е харесало видеото и чао!